everything changes. Здравейте хора, аз съм GamerBG. Днес заедно с вас ще играем Egg Wars. Не забравя, както винаги ще има IP в описанието на клипа. Да продължаваме към играта. Влязохме в някои лоби. Да видим, ще играем соло или тим. Първо ще играе соло, а после тим. Зависи колко ще стане дълъг клипа. Ще вляза в този мап. Да джойна в някой, да си взема кита. Така. И готово. Така. Чакаме да джойнат играчи. Между другото, много ви благодаря, защото тази сутрин, когато влязох в канала ми, видях, че сме станали цели 6 абоната. Много ви благодаря за подкрепата. И аз така. И ще продължавам да качвам клипове. Защото виждам, че вие имате интерес да гледате клиповете ми. Целта в играта е да запазим това яйцето си. Ега по-точно да кажа. И така, когато на някой му щупят ега, той не може да се респаунва повече. Целта в играта долу, така да ви обясня, накратко да ви обясня, трябва да щупите на всички еговете, може някой друг да ги щупи и да ги убиете и по този начин ще станете първи. Така, да взема по най-бързия начин малко блок. Така. Така ще отида към средата, за да взема Diamond. Така. За сега ще оградя така ега, но след като малко се развием, ще започна с Obsidian. Така, Diamond къде е? Така, в средата. Аз да отивам. Никой не е направил път. Да взема малко Diamond. Така, между другото това. На серверът е 1.9. Добре. Така. Между другото, сигурно не съм сигурен, но може да дойде и втори клип, който ще е на Sky Giants. Така. Май няма да ми стигнат блоковете. Да. И ето, че ми щупиха ега. И го хвърлих. Но искам да видя кой беше. Purple, сега аз ще отида да го щупям. Така. Така че ще се отмъстя. Така, от тук да... От тук ли? Добре. Ела. Ела да те убия по най-бързия начин. Ела. Сега ще щупя неговия ег. Така. Да взема Diamond Pickaxe. Така. Да, щупи пъти. Щупи. Аз няма да мога да дойда сякаш. Така. Да взема блок. Сега той къде е? Така, там е. Сега лека по лека ще направя път към него. Ела. Еми, ко ще направиш? Като го убия. Ела. Дай
Хайде да скочиш върху мен, няма какво да ми направиш. Така, хвърли го. Аз не знам какво ще направя сега. Ега. Готово. Така. И няма как да ме хвърли сега. Това го знаеш. Айде. Отмъстих си. Супер. Така. Отида към този бейс. Ще направя път към него. Така. Shift. Да не ме види. Къде е той? Искам да го видя. Така. Да се направя от тук chain set. Няма да успея да направя set, но поне малко. Така, нещо така. Сега. От тук да взема малко блок. А той е там и ще отида и там да му шупе ега. Да видим сега да взема Golden Apple. Така. С тях блок. Какво ще направи сега? Защо не може да го среда? Така. Сега той е там. О, той е Ivan Set. Аз въобще да не се занимавам с него. Аз ще отида към средата. От моето място. Така. Сега да взема малко храна. Така. Да продължаваме. Според мен това тим е по-интересно, но когато сте сами, става по-интересно в соло. Защо? Така продължаваме да очаквам средата по най-бързия начин. Така има един в средата. Така, за да направя път. Да не ме вижда, не. Добре, само да не ме би, защото няма да мога да се изпълна. Той къде остана? Между другото, аз да взема даймонд от тука. Така, 10 даймонд, супер. Ще взема малко. 15. $20. Още малко да взема. За да мога да си направя и Diamond Sword. Развихме се супер. Много бързо. Така 31, 32. Да сега да отивам в своя това бейс, за да се направя там дъмсет. Yellow. Щупели Yellow, няма никой там. Не, те са тим. Моят бейс кой беше? Давко Бу. Не, аз съм вет. Отида тук. Добре. Ще отида пак в средата. Само да си направя дъмосет.
първо да си направя това. Sword. Iron Helmet. Така. Тези да ги хвърля, даже да направя един чест. За всеки случай да го сложим и тук. Добре. Така. Пак ще отида в средата. Така. Имаме Diamond Sword вече. Така, само да се поделя малко инвентара. Тук да сложим блоковете. Така, food. Така. Малко food ще взема с тези. О, това ще ми стигне за винаги. Така, пак отивам към средата. Страхотно се възвиваме. Ще се опитам да спечеля играта, но най-вероятно няма да успея. Според мен става интересен клип, не знам вие как мислите. Трябва да вземем тук Diamond. Те са Diamond, супер. Така. Супер. Да вземем и Gold за всеки случай. Така, никой не напритеснява, това е супер. Всички са за бедните си. Така, взехме 31. Супер. Сега ще да си направя това. Shield. По-точно как се казваш? Забравих как се казваш. Но вие го разбрахте това новото дето дойде на 1.9. Сега ще го видим. Как се казва, забравих му името. Добре. Така. Само да видим. Беше тук, нали, да. Shield. Така да го наречем. Така. С половината да вземам Golden Apple. Супер. Лека по лека. Сега отивам в средата отново да взема това дума, за да си направя лък, това лък и това да, за да си направя лък. Сега да видим дали ще мога да го убия. И го убих страхотно. Един от чам беше и го елиминирах, супер. Сега да взема още малко Diamond. Така, супер. В момента сме едни от най-силните в играта. Има още един от Чиян. Аз кой убих преди малко, май синия го убих. Ще за това е Power 1, това е по-хубаво да взема това от 12. Така и да взема лук, това Arrow. Така, сега. Да не им привличам вниманието в момента. Аз даже да отида към средата. Така. Сега да взема голд тук. Така, имам 16 Diamond.
Имам Diamond Pickaxe. Направих се Iron Set. Не знам още какво мога да се направя. Може да си направя това Enchant in Golden Apple. Май беше 32, колко си помням. Така, още едно. Супер. Дали да взема още 10, защото ще си направя Diamond Pickaxe, но този Diamond Pickaxe го направих от Gold, затова ще събирам това, ще си взема от този, който се купува с Diamond, защото е това е по-хубав и по-бързо чупи това обсидиана. Не! Да не ме оцелим. Тим. Така. Вилиджера. Да. И от тук да си взема Golden Apple. Ето го, 32. Сега. Да, сега това е Efficiency 1, да го сложа ето тук. Да взема от спектатор това, от този лък, дето само да го намеря къде беше. Това не ми трябва. От тук с такъв вземам. Го сложа ето тук. Сега да си подреда малко инвентара. Взема още малко блок. Сега. Така. Може да ми е станало скучно, знам. Така, от всичко взехме. Може да вземем това Diamond брадва. Каква беше разликата? Attack Speed, Damage Damage. Diamond брадвата повече удове от това. Удове от словда, така че да отида към средата. Така. Да взема тук Diamond 10. Сега той най-вероятно ще дойде към тук. Да, прави. Аз ще мога да го убия. Така, от тук да го целя. Паднах! Защо го направих това? Защо го направих? И това беше от мен за този клип. Не забравяйте да се абонирате за канала и да дадете лайк на клипа. Довиждане!